Електронното здравеопазване, както знаем, е една от ключовите реформи в системата на здравеопазване, защото изсветлява процесите, защото ни дава данни, въз основа на които ние може да управляваме по-адекватно тези процеси, защото с тези данни ни помага да отговаряме на много въпроси и хипотези, които сме имали до този момент. През изминалите 6 месеца по отношение на дигитализацията в сектор здравеопазване, разбира се, това е процес, който е започнал от предишни правителства, но в едни 7 месеца на служебното правителство, като че ли беше в застой. Отново в последните 6 месеца ние направихме така, щото да се навакса това закъснение. Колегите от информационно обслужване ще споделят за какво става въпрос. Защото това е един от инструментите, които ще извадят здравеопазването на светло. А всички ние като пациенти имаме интерес това да се случи. И много често си говорим за това как системата на здравеопазване трябва да е хуманна и подкрепяща, че пациента трябва да е в центъра на системата. Ще ми позволите тази шега не като дойна крава обаче, а наистина като един човек, който, чието здраве трябва да се опазва, а когато има заболявания, трябва да се лекуват адекватно, с всички преди това възможности на извънболничната помощ и едва тогава да бъде приет, когато е необходимо, в болнично лечебно заведение и да му бъде осигурена най-качествената грижа. Преди да поставим обаче пациента в центъра на това здравеопазване, ние трябва да го осветлим, процесите трябва да са ясни, медицинските специалисти трябва да работят в екип и те да бъдат мотивирани. И част от тези процеси започват именно с дигитализацията. За изминалите 6 месеца, тъй като ви казах, че този процес бе ускорен, Националната здравна информационна система въведохме 15 електронни административни услуги. Колегите от информационно обслужване ще ви разкажат повече. Освен че редица услуги вече се предоставят по електронен път и това е едно улеснение не само за Министерство на здравеопазването, Националната здравноосигурителна каса и изпълнителите на медицинска помощ. Най-важният тук ключов момент и съобщение към обществото е, че пациентите стават активен участник в процеса и бих казала, въпреки че тази дума е натоварена и с много негативни емоции, но те стават контрольор на прозрачността в системата, защото вече ние като пациенти ще имаме възможност да видим какво се случва с нас в тази система. Ще може да проследяваме не само какви лекарства са изписани, какви прегледи или изследвания са назначени, и осъществени, но също така няма да е необходимо да обикаляме от специалист на специалист с цялата си медицинска документация. Предстои електронно въвеждане на всички видове задължителни имунизации. От 1 август планираме да въведем и електронната хоспитализация, като за тази цел в момента текат обучение и тестове на системата. Електронните данни ще ни помогнат да направим обективни анализи, стъпили на точни данни. Така ще може правилно да се надгражда, да се планира, да се доусъвършенства системата, да се подобрява, за да удовлетворява всички нас в крайна сметка, за които е създадена. Добавена стойност, след като едни процеси се осветляват, те започват, ресурсите, които са ангажирани с тях, започват да се управляват и по-ефективно. Това означава, по-ефективното управление на ресурсите ще доведе до освобождаването на допълнителен финансов ресурс, свободен ресурс, когато нерегламентираните практики бъдат преустановени благодарение на предимствата, които и осветляването, които дигитализацията ни дава. През последните няколко месеца беше извършена от моя гледна точка една тиха революция в нашето здравеопазване. А именно реалното въвеждане на електронното здравеопазване и дигитализацията. Тя ще обхване основна, много чувствителна част от българското общество и обществени услуги. Това, което казва професор Сербезова за осветляването на здравеопазването е абсолютно вярно. Както знаете, за здраве държавата публичен ресурс на година разходва 7 милиарда лева в бюджета на Министерството и на Здравната каса. За едно сравнение МРРБ 2,6 милиарда. Въпреки това, до момента тези 7 милиарда не са обхванати от електронно здравеопазване. Именно тази тиха революция премина, защо я наричам тиха, защото това, което и днес ще ви демонстрираме, че българското общество и пациенти може би не осъзнават каква голяма, огромна стъпка е направена и че в момента много от тяхното здравно състояние и здравни данни са обхванати в една единна система
която е администрирана от Министерство на здравеопазването, така наречената Национална здравно-информационна система. От 1 юни, както знаете, но пак да го кажем, всички прегледи на пациенти, прилични лекари, специалисти в извънболничната помощ се подават в Националната здравно-информационна система като данни. На следващо място, вече повече от година и половина, около две, всички рецепти са под формата на електронни направления. Тоест, тази данни също ги има. Това, което стана дума, че от 1 август и процесите в болничната медицинска помощ ще бъдат обхванати от дигитализацията или Националната здравно-информационна система. Тоест, направлението за хоспитализация ще бъде електронно. Пациента няма да има нужда да носи хартиеното направление, може да постъпи което иска лечебно заведение. На следващо място, епикризата ще бъде също в електронен формат. Ще се проследява колко пациента има във всяко едно отделение в след приема и към приема, кога са изписани, нещо, което в момента лечебни заведения въвеждат към системата на НЗОК, но ще бъде обхванато и систематизирано. Това би препятствало така наречения флипер, или да го нарека футбол на пациенти. Т.е. знаете ли, нейката като започне да с някакво заболяване да обикаля от едно лечебно заведение на болнична помощ на друго и няма данни в кое в момента има свободни легла. Всичко това след 1 август се надяваме да бъде въведено реално и да бъде в сила да се приложи.